Здравейте, в след пореден епизод на кариерата ми с ЦСКА предстоят мачове с Арда Астана и Етър. Срещу Арда ще заложа на следния състав: Александров десен защитник, Чорбуджийски Гълбов в центъра на защитата, Първанов ляв защитник с дебют, Рамадани Баурински в центъра на терена, Иван Митлев и Митко Митков по крилата, Андрей Родонов в сад, нападателя Иван Василев, а на вратата слагам вече Владислав Стоянов, който да трупа игрови опит, след като Шалманов Тренков пази в първите мачове и пази доста добре, но се предполага, че Владо Стоянов е по-добрия вратар и за важните мачове трябва да е във форма. Първанов е от юношите, на които давам шанс за изява като ляв защитник за първи път. Мисля, че го пускам, ако не се лъжа. Да, точно така беше, за първи път е. А в 12-та минута Руменов от Етър, който е бивши играч на ЦСКА, напред на топката му беше отнета, но отново Арда владеят. Тук грешка на нашата защита и резултатът в крица Арда, 13-та минута 1-0 за жалост. Доста изпуснаха сам, Алиша сам. Кой не се представи добре с него, Чорбуджийски, четвърти номер 2, Чорбуджийски бърка, не го покри добре, а вече е тотално самото вратара и вратара нямаше как да реагира, кой знае колко добре. Първанов тук добре центрира към Митрев, но Александър Георгиев му отпи топката, въпреки това Митрев я си я взе наново и втори път я загуби. И доста опасна контратака за Арда тук, Креда, а Елиша сам. Втори гол 2-0 за щитата, за СПА бяха доста по-близо до топката, отколкото нападателя на Арда, но въобще не реагираха. Ето сега пак ще видим. Кортинови се как напредна, топката се убива от гредата, а гол Чорбуджийски не се представиха никак задоволително. Чорбуджийски тук се опита да си изкупи до някъде вината за головете с тази креда, но не успя да вкара след централното от корнер. И сега отново Андрей Ранов центрира, но топката не стигна Гълбов, доста далече чак от тъжна линията. 60-40% от ден топката, малко повече удари от играчите на Арда, но резултатът е апантен 2-0 за Арда и с началото на полувремето ще направим смени, като десния защитник сменихме с титулярни Иван Торицов, Мартин Минчев по крилото слагаме и Тодор Неделев също вкарваме в играта. Тодор Неделев центрира, още влизането в игра, много добро центриране и Чорбуджийски вкарва за 2-1. Центрирането и Чорбуджийски вкара много добър гол. Изкупи си греха, както се вика до някъде. Александър Георгиев тук центрира Хасан и удар, разбъркване и Достена вкарва за 3-1. Но добре. Отменено заради засада. Ето тук Хасан, като играе с топката, играчите на Арда са в засада. Караджов изпълнява тук аут, добре намери своя съотборник. Сега другия подаде на Досена, той пас към Кортинови. Таби в момента с топката Руменов, Овсипян, Алиша сам. Връща, Арда разиграват много добре тук, много продължително. И Александър Георгиев е изведен на много добра позиция. Топката му отнета от Иван Торицов, Митрев, който се да изведе Иван Василев, не се получи добре овладяването на топката от Иван Василев. Беше натигран от противника Алиша сам, как изникна зад защитата и 3-1 за Арда. Каква добра атака за Арда. Разцепват ни този матч. Иван Василев спря топката, но Досена му отне Руменов, виждате Алиша сам, 4-2 на подаване с Димитров. Нашата защита въобще не се усети, спряно докосна топката, но
Не успя да я отбие. Останал сам също него, Алиша сам не сбърка и 3 на 1. Отново опасност за Арда. Корнер, който Бавенски успя да избие. След това Арда отново имаха шанс, но Турицов избива и Иван Митрев. Тръгва под ясното крило с надеждата да направим опасна атака, но тук е хванат от Александър Георгиев и да видим, ще има ли картон. А така, червен картон, браво, всички в атака в последните минути. Ще успеем ли да измъкнем нещо от този матч, макар и равен, макар и доста незаслужено, тъй като Арда явно ни надиграха. Вече са с човек по-малко последните 5 минути на матча, имаме достатъчно време. Не много време, все пак. Да изравним много лове стават, да видим. Турицов тук подава към Рамадан, той на Бавренски. Бавренски много добре извежда Турицов. Характерно включване за него. И 86-та минута резултата остава 3 на 1. Караджов тук, каква грешка на Караджата. Иван Василев вкарва за 2 на 3, по-скоро топката го удари. Браво, Кариус. Караджов направи то изпълнение стил Лорис Кариус и ние като не можем да вкараме, поне те ни помогнаха. За 3 на 2 и имаме шанс последните минути да търсим равенството. Неделев ще изпълнява пряк свободен удар, той може да вкара, ако реши. Не успя тук, обаче разбръкване, отново няма гол. 92-та минута, почти 93-та, 5 минути са дани на продължение. Таби тук разиграват и бъркат паса. Гълбов пресече този пас, подай на Неделев, той на Бавенски. Бавенски много добре изведе Митрев. Митрев, браво, 3 на 3, 93-та минута. Иван Митрев успява да изравни резултата в 93-та минута. Даже ще имаме 2 минути да бъдем нагле, да опитаме да обърнем резултата. Но червения картон си оказа влиянието за Арда. Иван Митрев много добре получи топката, много добър пас на Бавенски, много добър удар от негова страна. След доброто му позициониране матч завършва така, 20 на 10 удара в наша полза, но резултата е само 3 на 3. Какво да им кажем на играчите, няма да сме доволни, това все пак беше матч, който трябваше да победим. Но сега идва по-важния матч, вече титуляри. Стоянов на вратата, Турицов, Антон Бодуров и Лясков в защита, Маринов и Малинов. Център на терена, Минчев и Десподов по крилата, Тодор Неделев зад нападателя Мартин Камбурев. Камбурев ще поведе атаката, се надяваме успешно. Доста важен матч за нашия отбор. Васил Левски е почти припълнен. Всъщност на почивката ще видим като пишат колко точно са зрителите, но не така. Ми изглежда, че повече от половината места са заети. Минчев тук извежда Десподов. Десподов криково центриране, което не се получи, разбъркване, обаче Минчев успява да вкара за 1 на 0 в 27-та секунда. Добро начало. Повече от мечтано за нашия отбор. Ето как се стигна до атаката. Минчев изведе много добре Десподов. Той с триково подаване му се получи, но Малин стигна топката към Буров. Направи удар, който беше избит от вратаря, на топката попадна в Минчев и резултатът е открит. Сега Маринов към Десподов, Малинов, Десподов отново, пак Маринов, Малинов, Маринов, Лясков, пак Малинов, Малинов и Маринов разиграват доста в този матч. За сега Минчев от тук, какъв удар на Минчев, топката минали голинята, да, 2-0 в третата минута. Много добро начало, Минчев с много добро включване в този матч. Вижте Камбуров, тук му подаде примерен удар до градата. Топката се спря точно зад гол линията. И в третата минута поведахме с 2 на 0. Сега обаче корнер за Астана. Не точно. Изпълнение след удар на глава. Минчев обаче се контузва. Колко жалко. 2 гола за Минчев и сега трябва да го заменим с Моленски. Но и Смолински не би трябвало да се представя кой знае колко да има. Но сега точно Смолински преминава преди гава чудър на Смолински. Греда. Сподов не можа да владе след
това добре. Топ опитат топка в градата, но Смолински удари града веднага след като влезе в игра. Тук обаче резултатът е намален до 2 на 1. Лоша подредба, при това статично положение в защита за ЦСКА и резултатът е 2 на 1. Томасов центрира, Пиеро с глава, надскочи бранителя на ЦСКА и вкарва за 2 на 1. Един има ли засада? Няма, с колко малко нашия човек покрива засадата, колко жалко. Неделев тук има шанс от прах свободен удар. Топката се отбива в стената, но той подава след това към Мантов, който вкарва за 3 на 1, 31 минута. ЦСКА повежда с 3 на 1. Ето как се стигна отново до гола. Удар беше отбит от стената и върна се в Неделев. Той подаде на непокрития Валентин Антов и резултатът е 3 на 1. Сега стана с топката. Мурзабек извежда Пиерос по много лош за нашия отбор начин. Удар, вратаря няма как да реагира. Останал сам срещу него от 3 на 2. Пиерос Сотиру от Астана вкарва за 3 на 2. Този матч започва по някакви да прилича на матча срещу Бате Борисов миналата година. Цветовете на екипите им са подобни. Тогава поведахме и те се ни изравняваха. Ето 3 на 3 след този корнер. Кристоф Шосвентер вкарва след центра на Иван Балрозан. 3 на 3 миналата година срещу Бате Борисов в същия етап на предварителните кръгове на Шампионската лига. Бяхме ги повели второ по време дори 6 на 1 и накрая само 6 на 4 победихме. Тъй и гостуването ми после в Борисов не беше лесно. И сега се получава нещо подобно. Бодуров с доста слаба оценка, ще го сменя, за да може да парираме тези голове на Астана. Тук Смолински не успя да вкара. 59-та минута. Резултатът остава 3 на 3. Чорбаджийски смени Бутуров. Вече се извърши смяната. Лясков сега по лявото крило. Много добре тръгва, но губи топката. И Мурзабек сега подава на Ким. Не Ким Ченон, то сме малко по-черен изглежда от него. По-скоро някой друг. Неделев връща към Маринов. Много добре към Смолински. Той към Маринов. Той извежда Иван Турицов. Тук ще може да центрира Турицов. Много добро центриране. Десподов отпуска. Какъв пропуск тук беше задължен да вкара. Още повече, че той може да играе добре с глава. Има и ръста за това. Смолински тук пресече много добре паса, но нямаше кой да вземе тази топка. Ерос изведен сам за защитата, но бързо се пригрупирахме и сега Смолински извежда Камбуров, но не можа Камбуров да вземе топката. Малинов много добре се намеси. Маринов, Турицов, отново Маринов. Връща към Валя Антов. Но той губи топката по възможно най-гания начин. Пиерос излезе сам, що вратаря добре, че удря градата. Какъв мал шанс в случая. И ще замина Киров Десподов с Иван Митрев. Димитри Смолински ще ги размина по крилата, тъй като Деспонов нещо не му върви играта този матч. Неделя тук бърка и той. Валян постига до топката, обаче да на този път не прави същата грешка. Добър пас към Чорбаджийски, макар и да го върна леко назад, поне беше сам и не загубихме топката. Той подаде на Лясков, който връща на Малинов. Маринов сега, Неделев, Митрев. Центрира Смолински и отново не успя. Няколко пропуска на Мартин Смолински. Всъщност публиката не е била толкова много. Половината 24 000 и 400 имало на стадиона. А, виждате какво се случва. Валентин Антов ще бъде продаден в Манчестър Сити, тъй като собствениците на отбора в играта приеха офертата без да ме питат. Същото се случва и с Мартин Минчев. И не
и за тези оферти към Мичев вкарам собствениците да ги откажат. Особено за Мичев може да вземе повече пари, но не се съгласиха за 8 милиона и няколко 100 хиляди лева, които могат да нараснат до 12 милиона. Мичев ще отиде в Манчестър Юнайтед или Тотнъм. А Валю Антов за 26 милиона, които могат да нараснат до 34, отива в Манчестър Сити. За жалост, толкова колкото се радвах, че ще направя много добър отбор, като взех Десподов с... и той Минчо по крилата да играят, Валянтов, най-добрият защитник български, да стои в отбора. Сега в защита ще виждаме проблеми. Ние няма да сме толкова добри конкурентни в Шампионска лига, както смятах, че с трансфер на Десподов ще се вдигне представенето в сравнение с миналата година. Сега Гълбов вкарва след този корнер от 28-та минута 1-0 за ЦСКА, след центриране на Андрей Йорданов от корнера. Иначе Шалманов е отново на врата за нашия отбор. Тук Ахмедов удря гредата. Иван Турицов, Чорбаджийски, Гълбов и Симеон Чатов са в защита. Парам Дани Бауренски, център на тренерите му Сосер Данов и Митко Митков по крилата. Андрея Роданов зад нападателя Ахмед Ахмедов. Това е състава, който оставям и за второто по време да играе. Томислав Реднов не е лошо, се включва в контролите като дясно крило. Тук отново добре се включи и в края на миналия сезон ето доспа за ЦСКА. Пупчев я извърши срещу Томислав Реднов. Ахмед Ахмедов ще бие доспата, дано я вкара. Да стане резултата 2-0. Ахмедов добре залъга вратара, 2-0 в 56-та минута. Поне този мач да успеем да победим, тъй като Арда не успяхме да ги победим в първия кръг. Но аз още съм разочарован от това, че няма да мога да използвам Антов след няколко мача, когато вече се финализира трансфера. И евентуално ако успеем да стигнем в групите на Шампионската лига, ще сме доста зле в защита. Тъй като е най-добрият български защитник в играта. Тук Боже ще се откъсва сам, защото Шалманов Тренков какъв удар за прострелен 2 на 1 от Боже след асистенция на Педро Лагоа. Нашата защита не се представи добре. Та очаквам се пак играем с резервната защита. Някои от тези двамата, Гълбов или Чорбаджийски, ще трябва да играе с удар вече от началото на... Откакто Валентин Антов се тръгне. Остава надеждата, че няма да се наложи в Сити и ще мога да си го взема последствие след 2-3 сезона. Тук Ахмедов не е лошо да отправи, но над вратата и не можа, и не оценов. Казвам като резерва да поиграе и той. Да пуснем свежи сили в центъра на терена. Гълбов стига топката. Безмислен пас към играч на Етър, след това беше наскочен. Тук какво спасяване на Шалманов Тренков, а и какъв удар на играча на Етър. От много далечно разстояние, много силен удар, но вратар успя да спаси от топката. Отново Етър атакува и топката отнета от Рамадан, който подава на Томислав Реднов. Много добро извеждане към Ахмедов, трябва да вкара тук Ахмедов. Не! Какъв пропуск! Нека тим за централен нападател. Вратаря му хвана топката. Гълбов този път се намеси по-добре. Предишните и Митков е с топката. Кирано му е центрирането. Контратака за Етър. Лагон, той се забави. Върна към Купинов, който е централен защитник явно. Боже, сам, що вратаря излезна. Добре, че отправи слаб ударта. Вратаря успя да я хване. Кристиан Малинов го пуска на място Турицов в последните минути, колкото да загубим малко време. 2 на 1, поне успяхме да победим. Ето и косенето, но ние сме с мач по-малко и 4 точки.
Благодаря за вниманието и до следващия път.